казваме му, искаме да си направиш директива, т.е. атрибут, разбирайте, която се казва Highlight Item. Като тук важно е, че нашите къстъм атрибути винаги са заградени с квадратни скоби. Или винаги, защото все пак са къстъм, по някакъв начин трябва Angular да знае, че това е нещо, което искаме да прави нещо. И съответно, нали, вече можем да променим някакви неща. По-конкретно тук е дадена директива, примера, която може да качим върху всеки елемент, който съответно да го хайлайтваме. Нали, как се казва името. И му казваме, нали, в конструктора, принципно може да инжектнем елемента, върху който е закачена директивата. И му казваме, че искаме да има едно property, нали, това се е щогол с нормален клас, BG Color, на който му казваме, искаме това да е yellow. И съответно, използвайки host listener декоратора, може да закачаме към евенти, които се изпълняват на хоста. Да кажем, ако на елемента, на който е закачен този атрибут, се изпълни клик, тогава искам този елемент, нали, примерно да стане, неговия background color да стане, нали, някакъв цвят. Или в случая това е нашия BG color, който е жълт. Нека го видим това, в смисъл аз ще го попрям дори. Така да не стават грешки. Идваме си в VS Code-а, ждаме и тук и как се направи pipes, така ще се направи и directives. Така, идваме тук, слагаме го и нека да имаме highlight directive.ts. Нали, отново идваме, изплюваме си кода, като вече, нали, трябва някои неща да си ги импортнем, т.е. импортнем и това. Също аз мога да му кажа импортнем и всички. Така, селектор не искам да го импортваш и тук си го правим, нали, да е само на един път код. Така, правяки това нещо, сменяйки всички двойни кавички с единични, реално какво правим и казва, искам да направя един нормален клас, нали, виждаме, че това е нормален клас, който има конструктор, като тук просто елемента, върху който е закачан директивата, може да го инжектнем. Какво значи да го инжектнем? Това значи, че просто го получаваме. Нали, утре ще говорите по-подробно за dependency injection, просто за момента приемете, че от някъде някой ни го подава този елемент и не може да го използваме. И как го използваме? Казваме, когато върху този елемент бъде кликнато, тогава искам element.ref.native.element.parent.element.style.color. Разбирайте, реално искам да му с цялото е това нещо, достъпвам самия елемент, върху който съм кликнал, и му казвам, че искам неговия стайл, неговото стайл property, че color, да е равен на BG color, а пък background-а му е да е равен на invert color от BG color. Или като какво прави invert? Ами взима и сменя, прави цвета на противоположно. Сега, тъй като това е функция, която нямаме в момента, смисъл няма и в демото, затова с invert color няма да го използвам, просто по-скоро ще му кажа, че искаме, нали, то тук малко тъпо е казано, че color е равна BG color, това по-скоро трябва да е background color да е равна BG color, нали, BG е съкръщение от background, нали, а тук да имаме по-скоро font color. Или, кой ще го закача отгоре, ще му кажа, че искаме BG color да е yellow, а font color искаме да е равно на... Нека font color е равен на yellow всъщност, защото ако направим всичко да е жълто, нали, ще е така доста ярко. Затова ще му кажа, BG color искам да е зелен, а пък font color да е жълто. И, нали, тук трябва да се го добавя, да му кажа, че искам освен BG color да имам и font color. По този начин. Така, и правяки това, аз вече тази директива, след като се добавя в App Module, по същия начин, в Decorations, да не би това е проблема, трябва да го сложа в Imports. Не чакай само да видим. Ако го сложа в Imports, дали ще работи пайпа ни. Така. Рефрешни го. Аре бе, какво толкова го мислиш? Добре. Така не дава грешки. Еми да, смисъл трябва да е... В смисъл да, не грешка, не трябва да е в импорт, трябва да е точно тук. Добре, и по същата логика си взимам и моя highlight pipe. Що не ми го дава обаче? Highlight directive. Не може да го намери. Export class. Сега ще го намериш. Ето го. Абе, демото не е много като хората явно. Така, няма че не, смисъл правихме се, реално трябва да го импорта, нали, това нещо,
да мога да използвам тази директива и вече идвам от тук и казвам, абе искам това нещо да го използвам на моите елементи. И преди мога да дойда в Books Component HTML и да кажа, че един елемент, например, нека да е на ето на това H1, да му кажа, че аз него мога да го хайлайтвам. Окей. Okay. Book Selected. И ще му кажа, наистина то е направено така, че да може да работи навсякъде. И съответно това Notebook Selected също го рапна в един спан. И ще му кажа, че и Notebook Selected също може да бъде хайлайт. Така, и как работи това? Очевидно не работи. Казваме, че can't bind to highlight items since it is not. Добре. Books Component, TS. Другото, което срещаме, че може би трябва да го заредим от тук и да му кажа, че искам да имаме imports. В смисъл на компонента да му кажа, че искаме да използва. А чайте го видим. Angular 2. Custom Directives Example. Дай да го видим вече, защото няма смисъл. Да се мъчим с грешни работи, да научим как се прави. Така че дай го видим е тук. В смисъл, е така се използва съответно нещо. Аз да го направим, казвам, искам да има е такъв селектор. И съответно това трябва да го регистрирам някъде. Къде трябва да го регистрирам? Ето ми е компонента. Трябва да дойда и в Declarations да го сложа. Както я съм направил, нали така? Така. Тук вече са някакви по-сложни примери. И това по някаква причина ми казва, че не може да зареди обаче highlight. Добре. Тук ми даде между другото една грешка, може да от нея, тъй като това е малко старо демо. В смисъл тук в примера как беше дадено името на директивата. Чакайте го видим най-отгоре. Така беше някъде отгоре. Как го правим и камем по този начин, само че иска селектора да му е... Ай така. Така, сега даваш ми още грешки. Ап, добре. Добре, ето вече нямаме ворнинги тук. Съответно отивам в Books Component на това място и аз ще му кажа, че искам това нещо да има Highlight Item. Highlight Item. И това ми казва, че а, очаквал запетайка на 8 ред. На Books Component. Books... Арде! Трябва да се объркам прекалено много неща, докато намеря. Books Component ES. Е, тук му иска запетайка. Добре, право си. Има запетайка. И сега става. Билна си. Добре. И селектирам си една книга, в смисъл ако това работи, би трябвало като го кликна. Нали, що го да е там нещо по зеления, стана жълто. Нали, виждаме, че работи. Може би не както искаме, но все пак работи по някакъв начин. Може би ако дойдем ето тук и учим в директивата, попроменим и му кажем, че не искаме да е на перанта, не искаме да е на конкретния елемент. Нали, може да е, може би малко по-смислено. Дойдем да му кажа на Book Selected, кликам го, нали, то само се стана такова. И нали, съответно, като избера една книга, мога да кажа Book Selected, виждаме, че само то селектира. Смисъл, т.е. не на перната, както беше преди малко, на целия компонент, ами на конкретното. Така, и нали смисъл, като си избера друго, виждаме, че това продължава да е такова, като изтрия книгите. И съответно нямам селектирана книга, нали, това не беше зелено, трябва да кликна пак, тъй като се ги рендира на ново. Нали, имаме всякакви такива интересни неща. Можем да го направим така между другото. Смисъл да кажем, искам тази директива да се запазва, в смисъл да може като я кликаш да хайлайтва, пък като я кликнеш пак да мах хайлайт. В смисъл да истински хайлайт, в смисъл editable. Как може да направим това? Може да си направим две property, които са highlight white bg color и съответно highlight font color. Обаче освен това да имаме и original color, original bg color, който е string, и съответно original font color. И да ги вземем от там. Сега тук обаче трябва да правим малко хакове, за да го направим това нещо да работи. Проста причина, че
нали, правяки го така, нали, ние директно не можем да вземем текущия цвят, тъй като вземайки това property, нали, стойността му приема, да го запазим в оригинал color, нали, ще ни даде неговата стойност. Обаче, тъй като това е inline стил, ако на съответния елемент не е дадено inline стила му да е бекграунда, да му е някакъв цвят, няма да работи. Сега това, което може да направим, е да кажем следното. В смисъл без тези, просто покам, тъй като това е, нали, наивното и интуитивното решение, да му кажем примерно is highlighted. Как спиш highlighted? Така. Is highlighted, което първоначално искаме да е равна false. Да направим тук една проверка. Абе, ако this.is highlighted, тогава искам да го разкараш, иначе искам да го хайлайташ. И нали правих с тя, в смисъл highlight baggy color, highlight font color и съответно highlighted baggy color, да с тя неща. Когато се хайлайтва, това, което може да направим, просто да занулим стиловете. Това между другото е по-правилният начин. В смисъл да дойдем ето тук и да му кажем